Роналдо Малдини, Ибрахимович, Неста или Бекъм – всички тези знаменити футболисти са благодарни за срещата си с един определен човек, а именно Карло Анчелоти. Карло Анчелоти – Тихият лидер е биографична книга, която ще ви разкрие основните принципи на емблематичния футболен треньор. Неговото приключение като лидер, е естествените му качества и умения на трупването на опит, какво вижда в себе си самият той и как го възприемат другите. Като тук авторите Крис Брейди и Майк Форд предлагат книга едновременно написана от Анчелоти и за Анчелоти. За това и залагат на много интервюта с тези, които най-добре познават неговите лидерски качества. Така в първата част ще откриете какво мисли Роналдо за Карло. Втората част разкрива треньора през призмата на футболни звезди като Златан Ибрахимович, Дейвид Бекъм, Джон Тери и Сър Алекс Фъргюсън. Карло Анчелоти, тихият лидер е книга за една голяма футболна легенда, разгледана през погледа на съотборници, колеги и съперници и хората, които са играли за него. В която ще откриете най-доброто гориво за задвижването на съвременната бизнес машина. Какъв трябва да бъде шефът на една успешна фирма и как да извлече максимум от своите служители.